Уважаема госпожо председател, господин премиер, напоследък в българския политически дебат понятието Европа бе изместено от евроатлантизма. В името на евроатлантизма България се отказа от дългосрочен договор за доставка на газ, докато Европа продължава да внася руски газ. В името на евроатлантизма и в разрез с критериите от Копенхаген, България даде ход на амбициите на Скопие да се присъедини към Съюза. Междувременно в Северна Македония българите са все така преследвани без реакция от Брюксел. В името на евроатлантизма България е на път да се откаже и от дерогацията за внос на руски петрол. На конкурсите за превъоръжаване на армията европейските фирми бяха пренебрегнати. В името на евроатлантизма бе зарязана борбата с корупцията и бе създадена сегашната управляваща коалиция. Междувременно вратите на Шенген остават затворени за България, планът за възстановяване буксува, а българите все повече отказват да гласуват. Господин премиер, мисля за неотложно да се избистрят понятията и целите на вашето правителство, с надеждата на европейските избори до година, българите все пак да намерят смисъл да отидат до урните.